Какво става, гайс? Здравейте, здравейте и добре дошли. Аз съм Захари Иванов и добре дошли в това ново видео. Днес, гайс, си говорим за една много нашумяла тема в момента. Това е за нашия българин Карлос Насар, който стана европейски, световен и олимпийски шампион в една година. Това, което направи Карлос, е, че на изхвърлянето направи първи опит на изхвърлянето 170, втория опит 176 и трети опит световен рекорд 183. След това минаваме към изтласкването. Там направи 210 първи опит, 222 втори опит, като целта му беше да направи рекорд в самия сбор, т.е. стана 400, от 404, който държеше, стана 405. И след това вече пробва 225, които можеше да ги дигне, но просто Бог така нареди нещата, че не му даде всичко в, както се казва, наведнъж. Така че Карлос стана световен шампион, световен, европейски и олимпийски шампион в една година. И сега най-вероятно му предстои операция на рамото, което би го изкарало за доста време извън спорта. Но нека да видим какво ще се случи. Очакваме наистина с нетърпение Карлос да се върне на подиума и да мачка и да продължава да показва, че българите наистина сме един много различен народ и че нямаме нищо общо с това, което се случва в държавата ни. Трябва да гориме и да светиме там, където е мръсно, там, където е потно, там, където е гадно, там, където е тъмно. Ние трябва да бъдем светлината и наистина да покажем на младите, че има надежда и че винаги трябва да се борят за нещо повече, защото това зависи единствено от нас, от никой друг не зависи, да си оправим положението, в което се намираме. Така че един апел към вас: бъдете по-добри, бъдете по-амбициозни, бъдете всичко, което може да бъдете по-добро, бъдете това, защото това би дало плод, би помогнало. Вярвайте в Бога, защото това е единственото ни спасение. Така че това е, което може да кажа за Карлос. Наистина даваме му заедно цялата подкрепа и нека наистина да го чакаме да се завърне на подиума и да покаже къде трябва да се намират българите в световния спорт като цяло. Бъдете здрави, бъдете благословени, пожелавам ви наистина невероятен ден, когато и да гледате това видео. Вярвайте в Бога, гайс, и светли празници ви пожелавам. Невероятни празници идват, така че бъдете с ваше семейство. Айде, гайс, леко и успешно!